Коста хора, в днешния клип ще правим клип и трябва чакай малко. И сега ще влезем в YouTube и ще видите моите видеа старите. А преди това вижте какво мога да намеря. Само чакай малко. Ето, чакай ви да... Готово, хора, сега. Ето, вижте, гледайте какво става. Musica bas. Чуйте На черепната флора при... колко силно. Хармония на черепната флора. Ето, приятно гледане. Сега ще ви оставя да слушате. Айде така. Айде хора, давайте. Come da porta picchita va bene, se tu la parla miezza americana. Това е един звук, което просто го пуснах нарочно. Но го виждате. Вижте сега това. Сега ще пуснем нещо друго. Трябва да ми кажете, че ще е хубава песна. Долу в коментарите го напишете. Трябва да го напишете. Трябва друга музика. Когато училищното представление на децата е като това, вие имате нужда от това. Airwaves.
Това беше за днешното видео. Ако искате мога да покажа, още има последно. Чакай да намери само. Ето аз. Сега. Ето аз. Друго ще е. Ако искате още видеа, праскайте в лайк бутона и вие, ако праскате лайк бутона, вие ще ми помагате за канала. Чао, ако ви беше интересно, абонирайте се и вече приключваме с видеото, защото вече такова спирам видеото. Айде, чао, хора!